Някога просто спирам. Не защото съм се отказала. И не защото не искам да вървя напред, а просто защото не знам на къде. Има дни, в които се събуждам с онзи познат въпрос. Какво точно правя с живота си? Гледам как другите правят нещо с живота си, постигат целите си и вървят напред. А аз стоя, наблюдавам, мисля. И понякога ми се струва, че съм останала на място. Но може би не е така. Може би това не е застой. Може би това е онзи важен, но тих момент, в който просто си там, където трябва да бъдеш. И вярвам, че без да се насилвам, ще дойде момент, в който ще направя крачка. После още една. И животът ще тръгне отново. По мой начин. В мой ритъм. Без сравнение. Само аз и това, което съм точно сега. Понякога усещам натиск, че трябва постоянно да съм продуктивна, че трябва да правя, да действам, да вървя напред. Но истината е, че малките стъпки имат стойност. Те не се виждат, но движат нещата отвътре. Обичам бавния живот. Харесва ми, когато деня не започва с бързане, когато имам време да усетя, да наблюдавам, да си поема дъх. Обичам да излизам сама, да се разхождам без план, сред природата, само с мислите си. Без посока, без нужда от обяснения. Музиката също е моето място. Сякаш натискам пауза на реалността и се пренасям в друг свят, в който всичко е наред. Обичам да пътувам с семейството ми. Обичам моментите, в които не се случва нещо голямо, а просто сме заедно. Тук и сега. И с времето започнах да вярвам, че животът не е това да гониш непрекъснато следващата стъпка, а да умееш да присъстваш, да усещаш, че си тук и че това е достатъчно. Не винаги имам ясен план, не винаги знам какво следва, но понякога и това е напълно окей. Да се движиш бавно, да се дадеш време. Все пак, малките крачки също са напредък. Да се събудиш малко по-рано, защото ти е приятно. Да си пуснеш музика вместо да скролваш безкрайно. Да излезнеш навън просто защото така се чувстваш добре. Това са нещата, които създават моя живот. Малки, но значими. И знаеш ли, понякога точно това е достатъчно. Да си сам със себе си, с близките си, с музика, с малко природа и с усещането, че дори да не правиш нещо голямо, ти си точно там, където трябва да бъдеш. Yeah!